Детската гимназия в петък стана ясно, че 12-класник там е влязъл в час с газов пистолет. Била е направена проверка. Оказало се, че момчето има разрешително за притежание на оръжие, което изобщо не променя факта, че не може да е в клас с... Има предистория. Неговите съученици публикуваха и в социалните мрежи една своя позиция, в която казват, че това изобщо не е първият случай, в който момчето влиза въоръжено в час, както и че има проблемно поведение. Сега с тях е Василена Гръбчева и тя ще ни даде повече подробности и ще го чуем от разказа на самите деца. Добро утро. И директорката ще чуем след това. Здравей, Васи. Здравейте, точно така ще дадем думата на съучениците на момчето, за което разбрахме, че в петък е влязъл в час с пистолет. Кажете ми какво точно се случи и ти си стоял зад него, доколкото разбрах. Точно така. Ами накратко, това, което стана, е, че той влезе в часа, седна на чина и започна да си рови първо в раницата. Обърна се, извади си нещо от там и видях просто с крайчето на окото ми, че си рови в шапката, вече беше преместил това, което беше извадил от раницата. Това мога да кажа със сигурност, че съм видял, понеже не посмях да се обърна директно. Не посмя да се обърнеш, защото се притесняваш от него, да. Ли? Така. Не съм напълно сигурен за момента, в който вече ми беше станало ясно какво се случва, но поисках да изляза от туалетна и в първи момент просто аз бях в паника, какво да правя. В следващия момент излезе един друг съученик, който учителят беше изпратил дискретно да излезе, и той ми каза да го придружа до ръководството, за да можем да ги информираме. За какво да ги информирате? Какво има от това момче в себе си? Ами, доколкото разбрахме оръжие, отново мен ми е малко мъгляво. Защото си се притеснил много, да. Доколкото разбрах. И так, не съм напълно сигурен за момента, в който вече се усетих, че става нещо, но в един момент просто... Да. Просто се притеснили всички. Вие ми споделих, че това не е първият случай, в който това момче внася оръжие, че има проблемно поведение. Какво значи това? На какво сте ставали свидетели? В класната стая, в училище? Ами, той много пъти показва индикации, че има някакъв плечен проблем и особености около неговото поведение. Пречи на работата в час. Това е още от миналата година и като цяло просто има агресивно поведение. Ние точно заради това се притесняваме, защото този проблем беше неглижиран доста дълго и ние се чувстваме несигурни в нашата учебна среда. Може ли да ни кажете какво точно прави, какво е това проблемно поведение? Просто пречи на цялата работа в час, говори, смее се, държи се някакси неадекватно, в смисъл. Вие изявихте вашата позиция и социалната мрежа. Какво искате да се направи? Искаме да хвърлим светлина на проблема, за да може да се вземе адекватно решение и да не се стига повече до такива ситуации, защото това е изключително стресиращо, не само за нас, но и за преподавателя, и за него самия. И просто искаме това повече никога да не се случва. Заплашвал ли е по някакъв начин? Имал ли агресивно поведение към вас? Не, той в конкретния час не заплаши никой. Просто това, което ни притесни, беше скришното зареждане на съответния пистолет. И всички гледахме да сме много дискретни. Той не разбра, че не знаем до момента, в който не дойдоха да го изведат. Вие умишлено не сте показали, да. Че знаете. Носа ли друг път други оръжия в себе си, като бокс или нещо друго? Аз лично не съм виждала, но много хора са ми казвали, че е носил ножове в себе си и боксове. Да. В този конкретния случай казахте, че сте запазили самообладание, нищо не сте му казали. Има ли друг случай, в който той, да кажем, е използвал вербално по някакъв начин да ви заплаши? Ами знам, че с доста хора има лични проблеми, но към мен лично не. Аз гледам да не общувам с него. Вие всички ми казвате, че гледате да нямате пряк контакт с това момче. Знам, че вие ми споделих, че за известен период от време той не е бил във вашия клас, после пак се е върнал. Ами да, в края на декември
преди празниците имаше съвет и той беше отстранен за период от, не съм напълно сигурен колко седмици бяха, но да, той беше отстранен. Не беше. Защо? Отново никой не ни уведомява защо. Ние не знаем абсолютно нищо, никой нищо не ни казва. Стоим в невидение. Да, отново заради проблемното поведение, но нямаме никаква конкретна информация като някакъв случай, за който да се е наложил това да бъде приложено като мярка. Също споделихте, че вашите родители не са били уведомени в момента, в който е станала тази случка. Да, даже и под нашия пост много родители пишат, че са разбрали от медиите и от Фейсбук от нашия пост, но писмо в школа не беше пратено до последния момент, след като ние се изявихме. След първия репортаж в петък, който, ако си спомням, беше към 5 часа тук, чак след това беше изпратено съобщение в школа до родителите за случката. Вашите родители, предполагам, също се притесняват. Да, разбира се. Кажем, че вие всички имате 18 години, крием лицата ви, защото все пак се притеснявате от цялата случка. Да, просто искаме да се вземат адекватни мерки и да спре вината да се подмята от ляво надясно и да се търси кой е виновен. Искаме да се вземат адекватни мерки по ситуацията. Сега ще зададем и всички въпроси, всички тези въпроси на директорът на училището. Ще помоля само оператора да е с мен. Тук е госпожа Богданова. Ще зададем всички тези въпроси, които и съучениците на момчето повдигнаха, за как може да бъде предотвратен друг такъв случай, защото очевидно те се притесняват. Здравейте, здравейте, госпожо директор. Говорихме до сега с съученици на момчето, които казаха, че се притесняват да влязат в час. В въпросния ден дори също се притеснили в момента, който са видяли какво то вади от чантата. Бих казала, че няма никаква причина да се притесняват по няколко повода. Първо, защото ограничихме достъпа в гимназията още от следващия ден. Смятам, че това е доста преекспонирано. В момента само през този вход се влиза. Има турникети, децата влизат с карти, т.е. достъпа на външни лица е ограничен, както е било и досега. Освен това, ученика още от следващия ден е отстранен с моя заповед от училище. Той няма право да идва до тук. Нито е идвал, нито ще дойде. Какво ще се случи от тук нататък с него? Бих казала, че всичко това, което се случва в българското училище, е плод на нормативната уредба, която ние сме длъжни да спазваме. С всеки един ученик с проблеми в нашето училище, а навсякъде има деца, които имат проблеми, ако някой слага етикети на училищата по различен повод, просто прави... Говорим за конкретния случай. Ще кажа, че със самия ученик отдавна се работи по повод неговото, как да кажа, емоционално нестабилно поведение. Всички други институции, които аз съм длъжна да ангажирам, съм ангажирала и нямам резултат и отговор от нито една от тях. Семейство, социални служби. На ученика е наказана наложена санкция предупреждение за преместване още през ноември месец. Видях какво пишат от името на децата или някой от децата в социалните мрежи и там е пълно с неща, които не са истина. Това е първият случай, в който аз го отстранявам с моя заповед. Това е единственото право, което аз имам като директор. Да го отстраня от училище поради неприемливо поведение за определение. Вие кога знаете, че той има проблемно поведение и успяхте ли да говорите с родителите му, защото разбрах, че те са отказали да дойдат в петък? Ученика има проблемно поведение от около година. Многократно сме разговаряли с родителите. По някой път, когато едно дете има проблеми, родителите отказват да ги приемат, както е в случая. Ние не получихме никакво съдействие от страна на родителите. Както казах, от тогава сме се обърнали 3 пъти, за което има документи, моите писма, до социалните, защото такава е процедурата. Това са моите права и задължения. Обърнала съм се, нямам никаква реакция. Тоест, вие сте сигнализирали и няма никакъв отговор до вашите сигнали. Децата... И никога не е имало. В смисъл и при други такива случаи.
когато имало проблемен ученик. Децата... Те са длъжни да участват във всяка една процедура за налагане на санкция. Ето сега аз съм свикала и педагогически съвет. Стъпките, които съм направила и това, че деца демонстративно тук напуснаха група ученици, не е добър знак, защото още от следващия ден училището има само един вход, за да бъде засилена охраната от там. Взели сте всички мерки, но остава въпроса в този случай какво ще стане с ученика? За този случай. Сега какво ще се случи с този ученик? Утре имаме педагогически съвет. Това е ученик, който е пълнолетен и 12-ти клас. Наредбата не разрешава ученик в 12-ти клас да бъде преместен в друго училище. Аз това нямам право. Ученика има право и неговите родители сами да изтеглят документите си и той да се премести. Два дни те правят опити да му намерят друго училище и навсякъде са получили отказ. Единственото, което може да направи нашето училище, е да вземе решение педагогическия съвет, не директора, това за което ме упрекват, че аз не съм премахнала ученика. Тъй като времето ни притиска, може да вземете решение той да мине самостоятелна форма на обучение? Ако обаче родителите присъстват на този съвет, това е наше задължение. Ние сме ги поканили още в петък. Предстои да разберем. Благодаря ви много. Ще следим този случай. И абсурдно и тези правила да не можеш да преместиш и да изключиш ученик, защото бил последен клас, и да можеш да го преместваш в самостоятелна форма, само със съгласието на родителите. Също прави заложници всички останали, които са принудени да си крият лицата и със страх да ходят на училище. Пълен абсурд. Аз се обърках в тази нормативна уредба, кой на какво в крайна сметка има право, и започвам да си обяснявам някои нови предложения, които се появиха, като например глоби за родителите на деца. До тогава какво децата с бронежилетки към униформата? Аз въобще не знам това дали е за глоба. Абсурдно, че не може да се изключи пълнолетен. Не казвам глоба в конкретния случай, а говоря за това да имат превенция някаква, защото ако са глобени родителите 1, 2, 3 пъти до този момент, най-вероятно няма се стигне до ситуация, в която питаме, що не изключите ученика. Но да, защо не изключите ученика? Подозирам, че колкото и да се опитваме да сме така политкоректни, да се работи с тях, е въпрос, който се задават и децата, принудени да си крият лицето в този случай. Толкова за сега по тази тема. Ще видим следващия епизод явно.